Здравейте хора, как сте? Знам, че ме нямаше за супер дълго време, но ям боровинки. Добре. Сега ще се го сложа на десктопа. Знаете ли кои са двете работи, двете общности, които изобщо никога няма да харесвам? Тези байчовци и тези байчовци. Ако разбирате какво са тия байчовци и тия. Добре. Мани са бе пей. Добре. Сега. Достатъчно за това. О, не! О, не! Забравих да взема един ресурс. И ще поизчекате маничко. Супер много съжалявам, че че трябваше да чакате. Добре, сега знаете кои общности мразя. Сега. Може да познаете ето тази игра. Приятеля ми определено я познава. Но официално, съжалявам, не ми харесва чак толкова. Да, знам, шокиращо. Само защото ето тос. Що трябва да бъде... Мога ли да зумна? Що трябва да бъде... Що трябва да бъде... Не разбирам защо. Така. Така. Знаете, Forsaken си много е популярна сега. Боровинки. Исках да отида да им питам Discord. Исках да таковам Discord, да отида аз до Discord им, тяхния Discord, и да дам request да съм в играта. Аз, този човечец. Аз. И казах това на приятеля ми Васко. Той носи такъв скин в момента. Пак е от това. Но той си харесва. И той ме помоли. Калуяни, може ли да питаш и мен? И аз казах, добре, на от акаунта, но по едно време се сетих, че тези две игри са две различни работи. И само знам, че в общността на Forsaken имам в Twitter май беше, не помня, или в TikTok. Има разни работи. Гледах един ютубър да разузнава. Има разни работи. Предполагам, че и Dandit World има разни работи. Той там имат общност. Добре, ако аз отидох на моя аут акаунт в Discord и отида, имам приятел, той е каратист, ето ви неговия Roblox акаунт. И те ако кажат, добре, ще го добавим, айде тук. И като го добавят, всичко ще всичко ще стане едно голямо бум. И ето тези две ще направят общност. Ще направят общност Forsaken X Dandit World и тогава всичко ще стане голяма катастрофа.
А и само забравих да кажа. Колко е на 10, е на 10 години, бе? Защо трябва да го карате да се съвува с други? Мали, тия не са помислили. Никога не мислят. Боровинка. И все едно. Ще правят героите от тук. И героите от тук мешеница. Фусекин. Extend this world. И после всички ще отидат към моя old аккаунт. Представете си, че това са те и ще ми правят хейтове. Но, ако аз се постарая да не си издам истински акаунт, ще съм безопасност. Така че, добра идея ли е? Не! Какво научихме от това? Не знам, не им знам Дискорда. Че ще проведи на компютъра. Още не им знам Дискорда. Добре. Чао, хора.